Всяка година на 4 януари камбаните на столичния храм Света Неделя бият празнично, възвестявайки благодарствения молебен за освобождението на София от турците. През декември 1877 година, след като превземат Плевен, руските войски тръгват към София в тежък зимен преход през Стара планина. На 31 декември жителите на София вече ясно чуват топовните гърмежи от към Богров, а надеждата за скорошно избавление става все по-реална. На 2 януари, след загубата на стотици замръзнали войници при преминаването на Балкана, русите вече са съвсем близо до София, а части от турския гарнизон вече се изтеглят. Осман Нури Паша обаче няма намерение да предаде София на руснаците просто така. В отчаянието от близкия погром, турският военачалник смята да даде заповед да бъдат запалени складовете с боеприпаси и да изпепели цялото селище. Осман Нури Паша предупреждава консулите Леге, Позитано и Валдхарт да напуснат града предвид скорошната му гибел. Дипломатическите представители на Франция, Италия и Австрия категорично отказват. Тримата се противопоставят на Пашата и заявяват, че остават в София. Имотните граждани и мюсюлманите също били предупредени да напуснат, но почти всички останали заради дебелия сняг и несигурните пътища. Населението на града и без това било стопено наполовина. Според данните от онази съдбовна година, в София тогава са се намирали 11 694 души. От тях 6560 българи, 3538 евреи, 839 турци и 737 цигани. Историята от последните дни на битката за София разказва, че малък турски гарнизон останал да пази моста при Враждебна, но река Искър била отчасти замръзнала и руснаците лесно заобиколили от други места. През нощта на 3 срещу 4 януари голяма част от турските войски се изтеглили през Владайския проход, отправяйки се към Самоков. Решителна роля в тези съдбовни дни изиграват Кавказската казашка кавалерийска бригада и 8-ма Донска батарея под командването на генерал Пьотър Черевин. Те се установяват край село Требич. Кубанският полк атакува Конака, превзема го и сваля турското знаме. От север идват войските на генерал Велияминов, а от изток войските на генерал Раух, предвождани от именития генерал Гурко. Всички те са тържествено посрещнати от гражданите на София с музика и песни. Пред Света София е отслужен благодарствен молебен за освобождението на града. На едно дърво пред порутения храм закачат камбаната, която бие в продължение на дни, възвестявайки избавлението на града от кланета, грабежи и опожаряване. На 3 март е подписан Сан-Стефанският мирен договор, който слага официален край не само на руско-турската война, но и на 5-вековното османско владичество на България. Сан Стефано обаче се превръща от национален идеал и дълго лелеяна мечта за обединение в прокоба за никога несбъднато държавно щастие. Британски дипломати пишат: тази карта размъти главите на всички българи. Берлинския конгрес разделя България според договорките между великите сили от преди войната. Княжество България на север, автономна област Източна Румелия на юг, Македония, Беломорска Тракия остават в пределите на Турската империя. Всички тези територии населени с компактно българско население, признати от султан Абдул Азис с фермана за независимост на Българската православна църква. Бъдещето на София обаче изглежда по друг начин. На 20 октомври 1878 година временното руско управление се мести от Пловдив в София. А следващата година, по предложение на професор Марин Дринов, Учредителното събрание избира града за столица на княжество България. Така от кално порутено селище в забутан турски вилает, София е благословена за славни бъднини.